кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Това, което искам да кажа с няколко изречения, че повечето колеги постъпиха изключително разумно, придържаха се в границата на тази трудна бюджетна година. Като доказателство на това, което каза господин Тренчев за собствените приходи и за разликите, които в момента има изобщо в трендовете, които може да се забележи в електроенергия, в вода, в материали, във всяко едно отношение на живота, това мога само един пример ще кажа. 2021 в края приключихме с 770 000 улично осветление при обикновено залагане около 400 000 на територията на община Петрич. Всеки един от вас може да направи разумната преценка защо е необходимо увеличаване на ресурса именно по тези пера. Община Петрич не си позволи за миг да загаси нито една от уличните лампи или цялостно, както имаше общини на режим. В тази трудна брашнена година ще изборя брашнена бюджетна година, ще изборя само част от обектите, които ще бъдат направени. Разбира се, това е болната тема за улица Папулю, където основно гражданите, жителите на улица Папулю се бориха няколко години, но казахме, че трябва да се изчака подходящия момент. Тази година, заедно с колегите общински съветници, сме заложили и осветление, и водопровод, и асфалтиране, и тротуарни площи. Така че се надявам да успеем да завършим абсолютно всичко в рамките на годините. Освен улица Папулю, която е в чисто градската част, тази година завършихме и улица Цар Симеон. Това, което ще бъде направено допълнително тази година, са улица Малчика в село Коларово, за което има голям брой подписи, 139 000. Улица 9 май, село Беласица, тук е кмета на село Беласица. Това е една от най-дългите улици в село Беласица, с подмяна на водопроводи на двете. Улица Цар Самуил Ключ, с дължина 230 метра, подмяна на водопровод. Улица Отец Паисий и село Габрене, 120 метра и подмяна на водопровод. Казвам го, за да бъдем абсолютно всички наясно. Допълнително, ако някой е гледал изключително детайлно бюджет, допълнително ще бъдат подпомогнати обекти, които са започнали към този момент, които са вели в процедура. И това е допълнителна сграда на улица на детска градина Здравец. Това е детска градина под Свети Никола, защото има нужда от една допълнителна сграда, допълнителна пристройка. Допълнителни пари са отделени за социалния комплекс, който е в двора на бившето училище Свети Кирил и Методи, който тази година трябва да бъде довършен. Допълнителни пари са отделени за социалните жилища, които се строят в ЖК Исток. Мога да изброя и още. Водопровод за Хераклея Синтика, един от най-сериозните обекти и потенциалните на територията на община Петрич. Трафопост за Хераклея Синтика. Това, което сме заложили за болница Петрич, се надявам да довършиме преговорите в тази посока и с специалистите за самостоятелна апаратура за ядрено-магнитен резонанс. Колеги, мога да изброявам и още, но ще се спра. Така че, въпреки тежката брашнена година, се надявам обектите да ги довършим и да се поздравим с тях. Благодаря още един път на колегите съветници, които подкрепиха бюджета. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.